Добър ден, отново е понеделник. Вие сте с предаването Европейска Варна, с мен Емил Дамянов. Темите днес. Финансовата комисия към Общинския съвет одобри актуализацията на бюджета на Община Варна за 2019 година. Повече ще чуете от директора на дирекция Финанси и бюджет в Община Варна, Стефка Господинова. Какви средства ще отдели общината за дофинансиране на още 6 училища и ще бъдат ли построени нови учебни заведения, за да се реши проблема с недостига на паралелки за децата в по-гъсто населените райони на града? В края на предаването ще разберем как Варна ще посрещне новогодишната нощ на площад Независимост. Тези и още важни теми за града ни ще разгледаме днес. Останете с нас! Община Варна е в стабилно състояние, с добра кредитоспособност в краткосрочен и дългосрочен план и ще приключи годината без просрочени задължения. Това стана ясно на Постоянната комисия Финанси и бюджет към местният парламент, която се проведе през изминалата седмица. Заедно с европейските средства, актуализираният бюджет на общината за 2019 година е в размер на близо 476 милиона лева. Сега ви предлагам да чуете пълният отчет от директорът на дирекция Финанси и бюджет в общината, Стефка Господинова. На база анализ на изпълнението на бюджета към момента на съставянето на актуализирания бюджет и очакваното изпълнение към 31 декември 2019 година. Отразени са в него всички служебни и компенсирани промени през годината, които са в резултат на получени писма от Министерството на финансите, от другите министерства и разпоредители за получени трансфери, както и решенията на Общински съвет и заповедите на кмета. Първоначалният бюджет за 2019 година възлиза на 406 милиона 700 хиляди лева, като отчета към 30 септември е 225 милиона. Съответно, актуализираният бюджет, предложен на вашето внимание, като очаквано изпълнение е в размер на 405 милиона 170 хиляди лева. Промяната на първоначалния бюджет е вследствие на служебни промени, както казахме, компенсирани промени по бюджета вследствие на решение на Общински съвет. Очакваното изпълнение на приходите на база предложенията от ресорни дирекции по приходната част, местни данъци, общинска собственост, разпоредители и общински предприятия, които реализират приходи, както очакваните разходи до края на бюджетната година на база очакваното изпълнение. Актуализираният бюджет на Община Варна за 2019 година, заедно с бюджета от средства от европейските проекти и програми, е 475 милиона 696 хиляди. В това число, както казахме, бюджетът е 405 милиона 170 хиляди и бюджет от средства от европейски проекти и програми 70 милиона 526 хиляди. Приходите за делегирани държавни дейности са показани в тази таблица, които включват неданъчни приходи, взаимоотношения с централния бюджет, трансфери от и за бюджети и сметки средства от Европейски съюз. Или всичко, като актуализиран бюджет, предложение за приходи от делегирани държавни дейности е 161 милиона 74 хиляди лева. Приходите за делегирани държавни дейности се предвижда да бъдат увеличени с 12 милиона 402 хиляди, които са намерили отражение в актуализирания бюджет, като съответно неданъчните приходи се увеличават с 57 хиляди 700 лева. Взаимоотношенията с централния бюджет 10 милиона и 45 хиляди лева и трансферите за европейските програми 2 милиона и 300 хиляди лева. Съответно, приходите за местни дейности са показани в тази таблица като първоначален бюджет, отчета съответно към 30 септември и актуализирания бюджет за 2019 година са за 244 милиона и 95 хиляди лева, като в това число имуществените данъци и неданъчните приходи са за 149 милиона 782 хиляди лева, взаимоотношенията с централния бюджет 2 милиона 590 хиляди, касаещи местните дейности, трансферите между бюджети и сметки в средства от Европейски съюз са знак минус 13 милиона 982 хиляди и са знак минус 3 милиона 61 хиляди лева.
или всичко, както казахме, 244 милиона. Само имуществените и други данъци като основно направление на местните приходи по общинския бюджет са показани в тази таблица по видове данъци, като всичко от първоначален бюджет 81 милиона и 200 хиляди и актуализирания бюджет е 85 милиона 816 хиляди лева. Изпълнението на бюджета показва, че до края на годината очакваме да бъдат преизпълнени първоначално планираните данъчни приходи с около 4 милиона и 600 хиляди лева, в това число по видове данъци. Ясно се вижда от представените материали за актуализация на бюджета. Съответно, неданъчните приходи по местните приходи като направление на приходната част в бюджета за 2019 година също са показани по видове местни приходи, неданъчни приходи в тази таблица. Общото като размер по актуализирания бюджет и очаквано изпълнение за 2019 година е за 63 милиона 965 хиляди лева, включващо различните направления по приходната част на неданъчните приходи. Съответно, общинските такси, като друго направление на местните приходи по общинския бюджет, е предложено в актуализирания бюджет за 2019 година за 41 милиона 988 хиляди лева, като тук отново очакваме при изпълнение на първоначално планирания бюджет от 40 милиона 165 хиляди, както казах, на 41 милиона 988 хиляди лева. Общинските такси вземат 66% от неданъчните приходи и съответно при тях, както видяхме, имаме увеличение с 1 800 000 лева спрямо първоначалния бюджет. Разходната част на бюджет 2019 година при първоначален бюджет 406 милиона 700 хиляди. Актуализираният бюджет е предложен за 405 милиона 170 хиляди лева, в това число по държавни дейности 161 милиона. Дофинансиране на държавни дейности, което е много съществен показател финансов по отношение на разходната част, е за 20 милиона 302 хиляди лева. И местни дейности 223 милиона и 793 хиляди лева. Разходите по функции на бюджета са показани в тази таблица. Ясно се вижда, както и в обяснителната записка към бюджета, също тези данни са показани и се вижда балансиран бюджет, както по приходната част 405 милиона 170 хиляди, така и всичко разходи по функции 405 милиона 170 хиляди лева. Съответно, най-големия относителен дял като приоритет и на общинския бюджет е функция образование. След нея с 37%, след нея са инженерна инфраструктура или така наречената функция БКС 31%. В актуализирания бюджет на община Варна най-голямо увеличение спрямо първоначалния гласувания бюджет имат функция образование с 6 279 000 лева и функция социално осигуряване, подпомагане и грижи с 2 391 000 лева. Само за функция образование при първоначален бюджет от 142 милиона и 674 хиляди лева, актуализираният бюджет възлиза на 148 милиона 953 хиляди лева, като това са основно отпуснатите средства през годината за безплатен превоз на деца и ученици, работа с деца и ученици от различни групи, кариерно ориентиране, възстановяване на разходите за транспорт на педагогическия персонал, стипендии на деца с изявени дарби, изпълнение по колективни трудови договори, национални програми и съответно съгласно решението на Общински съвет за основен ремонт за училище Васил Левски и Първа езикова гимназия. Във функция социално осигуряване, подпомагане и грижи актуализираният бюджет възлиза на 19 милиона 182 хиляди и, както казах, той е увеличен спрямо първоначалния бюджет с 2 милиона 391 хиляди лева, като тук се включват взаимоотношенията с централния бюджет по изплащане на компенсациите за пътувания на автомобилния транспорт, отпуснатите средства по програми за временна заетост през годината и предоставените от Министерството на труда
за 5-те района на общината по споразумения допълнителни целеви средства на социални услуги в домашна среда за хора с увреждания. Функция здравеопазване. Актуализираният бюджет е за 22 милиона 217 хиляди лева. Тук също бележи увеличение предложението за актуализиран бюджет с 1 милион 105 хиляди лева. В резултат на получени средства за пътни разходи на правомащи болни, получени средства от увеличен брой деца в яслени групи, в изравнение на държавния стандарт, гласуваните през годината решения на Общински съвет за предоставяне на капиталови трансфери за медицинска апаратура, за ремонти, за енергийни одити по съответните лечебни заведения и към Света Ана за ремонти и апаратура. Актуализираният бюджет на функция жилищно строителство и БКС или инженерна инфраструктура възлиза на 124 милиона 951 хиляди лева, като съответно са направени и разчети, отразяващи очакваните разходи до края на годината по този бюджет, както и получени средства като трансфер от Министерството на регионалното развитие и благоустройство за 645 000 лева по споразумение за укрепване на свлачище в местност Свети Николов. Във функция култура, спорт, почивни дейности и религиозно дело актуализираният бюджет възлиза на 32 млн. 966 000 лева. Тук се включват отново решения на Общински съвет за промяна компенсирана, която е настъпила през годината по различни направления на разходите в тази функция. Знаете, през 2019 година Варна е европейски град на спорта. Програмата спорт беше значителен размер с много международни и национални прояви, много спортни събития, които намериха своето отражение с съответните участници в различните спортни мероприятия. Капиталовата програма на Община Варна за 2019 година в актуализирания бюджет, съответно при първоначален бюджет 108 млн. 740 хиляди, предложението за актуализация е 107 млн. 684 хиляди, в това число по направления за основни ремонти 38 млн. За придобиване на ДМА 67 млн. 875 хиляди придобиване на недълготрайни активи, придобиване на земя 141 хиляди и капиталови трансфери 1 201 хиляди лева. Актуализиран индикативен годишен разчет за сметките за средства от Европейския съюз също така е в материалите по актуализацията на бюджета. През 2019 година Община Варна реализира много проекти по различните направления и в общата рекапитулация на актуализиран индикативен годишен разчет за сметките и средства от Европейския съюз по оперативните програми при наличен остатък 19 милиона и 700 от началото на годината, актуализираните приходи са в размер на 70 милиона 526 хиляди, както ги казах в началото, които формират общия бюджет на Община Варна в актуализираният вариант. Те включват различните направления отново тук по получени средства по проектите, като в края на годината се очаква да завършим отново с наличност по сметките на европейските средства за 33 милиона 637 хиляди лева. Актуализираният бюджет за 2019 година осигурява условия за обезпечаване на социални, образователни, здравни, културни дейности, благоустрояване, при спазване на финансова дисциплина и поддържане на финансова стабилност на общината. Тези усилия са оценени по достоинство от кредитната агенция, която кредитната рейтингова агенция. През месец юни 2019 година тази агенция отново потвърди кредитния рейтинг на град Варна като дългосрочен кредитен рейтинг 3 пъти Б с перспектива стабилна
и краткосрочен кредит е рейтинг А3 с перспектива стабилна. В доклада си кредитната агенция счита, че община Варна ще се характеризира с добра кредитоспособност в краткосрочен срочен план. Потвърждават финансовата прогноза на общината, че е изготвена по реалистичен начин. И в доклада се посочват различни мероприятия и тенденции, които поддържат този кредитен рейтинг. Като едно от основните неща, това е стабилното състояние на основните приходни пера, значителният размер на инвестиционната програма и това, че община Варна няма просрочени задължения, включително и с тази актуализация на бюджета се очаква и тази година да приключим без просрочени задължения. $138 000 за дофинансиране на 6 училища отпуснаха на първото си заседание съветниците от Комисията по наука и образование към Общинския съвет във Варна. Общината ще строи нови училища, за да реши проблема с недостига на паралелки за децата в по-гъсто населените райони на града. Повече по темата чуйте сега от директорът на дирекция образование и младежки дейности в общината Лилия Христова. Всяка година община Варна ползва правото си да дофинансира със средства маломерните паралелки в различни училища, които са в различни райони на град Варна. Единствената ни цел с това финансиране децата да ходят по местоживеене на училище и да не ги разкарваме от единия до другия край, при положение, че съответното училище не е събрало необходимия брой ученици, за да формира съответната паралелка. Към този момент справката отдавна трябваше да бъде приета, но тъй като, знаете, поради изборите, поради това, че нямаше действащ общински съвет, сега се налага да се приеме това решение. 5 са училищата, които са предложени за дофинансиране. Основно училище Свети Климент Охридски в село Константиново. Слята паралелка, 1-3 клас, 12 ученици. Отдолу е разписано по класове как са разпределени. Слята паралелка, 2-4 клас, 15 ученици. Слята паралелка, 5-7 клас, 10 ученици. И една паралелка, 6 клас, с 7 ученици. Сами разбирате, това е отдалечено селище от самата община. Така че е по-добре децата да си ходят в близо до местоживеене. Надолу е изписано и вие го имате. Изключението, което се допуска по член 68 от наредбата за финансиране на институциите. Следващото училище, стоеността е 41 690 лева, от които 19 333 лева са до 31 януари 2019. Това уточнение го правим във връзка с това, че се дофинансира в две календарни години във връзка с бюджетите. Следващото училище е основно училище Капитан Петко Войвода в квартал Галата. За тази учебна година също са изписани една паралелка 1 клас 15 ученици, една паралелка 3 клас 14 ученици, една паралелка 5 клас 14 ученици, една паралелка 6 клас 15 ученици, една паралелка 7 клас 12 ученици, една паралелка 2 клас с 8 ученика. Общо дофинансирането на това училище е в размер на 66 701 лева, от които 30 931 лева са за до 31 декември 2019 година. Двама постоянни експерти бяха избрани към Общинският фонд Култура във Варна. Това стана ясно след заседание на Постоянната комисия Култура и духовно развитие към местният общински съвет. Йорданка Проданова и Христо Боев получиха одобрението на своите колеги. Вижте повече. Комисията по култура и духовно развитие към Общинския съвет във Варна избра двама постоянни членове на експертния съвет към фонд Култура. На първото си заседание съветниците решиха техните колеги Йорданка Проданова и Христо Боев да влязат в състава на съвета, ръководещ Общинския фонд по култура.
Експертният съвет се състои от 11 членове, от които 5 са постоянни, а 6 временни. Според правилника за работа на фонда, постоянни членове са председателят на култура и духовно развитие и 2 съветници от комисията, директорът на ресорната дирекция в общината, както и представител на обществения съвет. Фонд култура е нещо, за което преди малко взехте решение. Разпределя около 1 милион лева и решенията на комисията, която ще утвърди кмета след вземането на решение за тези 2 членове, са публични, могат да се видят. Предстои приемане пак тук на комисията на мониторинг доклад за работа на фонд култура. Временните членове на съвета са независими външни експерти, чийто мандат е 1 календарна година. В настоящия състав влизат Симеон Лютаков, сценични изкуства, Кремена Цанкова, визуални изкуства, Русица Тодорова, литература, архитект Владимир Попов, културно-историческо наследство, Димитър Дермански, филмово изкуство и Страцимир Павлов, музика. В края на предаването поглеждаме към новогодишната програма, която предстои да се проведе традиционно в Варна. Павел, Венци и Рут Колева ще бъдат част от изпълнителите в празничният концерт заедно в новогодишната нощ. По традиция той ще се проведе на площад Независимост, където ще бъде монтирана 3D сцена. Началото ще бъде в 22 часа на 31 декември, а програмата ще продължи до 2 часа на 1 януари. В концерта ще участват още победителят от Гласът на България, Атанас Кателиев, група ПИФ, Елица Тодорова, Нели Георгиева, Нелс и Йордан Марков. Купонът ще бъде воден от Надя Петрова, Иван Тишев, Мия и Дамян Попов. В полунощ небето над града ще бъде озарено от празнични илюминации със светлинно и лазерно шоу, а фолклорен ансамбъл Варна ще проведе Дунавско хоро на площада. Освен с грейналата елха и с красивата празнична украса, варненци ще могат да се снимат с интересни ледени фигури. В празничните дни ще работят и къщичките от коледния базар. Това беше всичко от днешното издание на Европейска Варна. А сега останете с програмата на телевизия Черно море и централната емисия новини.